стресът, похапването на крак, често на нездравословни храни и отслабения ни имунитет след зимния сезон могат да се да бъдат сериозна заплаха за здравето ни. Натрупват се отрови, организма ни в един момент има нужда да изкрещи. Можем да му помогнем, оказва се, и с природни средства, да го изчистим от отровите и токсините натрупани в него. По какъв начин обаче ще разберем от авторът на книги за здравословно хранене, Георги Жеков. Здравей, добре дошъл. Добре, заварил, Криси. Много ми е приятно винаги да си говорим, но преди да стигнем до детоксикацията и начините наистина да изчистим отровите от тялото, до какво би довело, до какви негативни последици за здравето това, ако не го правим? Ако се храним безразборно, с нездравословни храни и не правим нищо, така че да изчистим тялото си. Но от най-често срещаните заболявания в нашия съвременен свят, в който се намираме, това е диабета на първо място, наднорменото тегло, оттам татък различните видови алергии, които се отключват при хората, които безразборно се хранят и не обръщат абсолютно никакво или почти никакво внимание на храненето. Но може да се прерасне и в доста по-тежки заболявания, като ракови, туморни образования, защото тялото е една много интелигентна, много невероятна система, която в момента, в който ние я използваме по така неподходящ начин, изтезаваме я, нека така да използвам тази дума, тя започва да реагира по различни начини, в зависимост колко и по какъв начин я натоварваме. Така че при различните хора може да се изяви по и ще се изяви по различен начин, в зависимост точно какво предприемем в ежедневието си, не само с храненето, разбира се, но и с движението, с освобождаването от стреса и така нататък. За съжаление, се замисляме за това, което причиняваме на тялото си, когато вече може би е късно и болестта се е проявила. Кои са обаче тези начални симптоми, които не трябва да убягват от нашето внимание, които са сигнал, че е време за изчистване на тялото и че то има нужда от детокс? Обикновено това е при умората, невъзможността да мислим правилно, да се концентрираме, точно липсата на възможността да извършваме ежедневните си задачи. Обикновено може да се прояви под формата на различни видове неразположение и тежест в самото тяло, не само в стомаха, разбира се, но и в това по какъв начин изобщо се движим. Липса на енергия. Много и различни биха могли да бъдат тези симптоми. Затова е много важно човек да се обръща внимание, да отделя поне по една минутка на ден, да се спре в забързаното си ежедневие и да обърне внимание на тялото си и на това каква обратна връзка му дава то. Тъй като аз в продължение на повече от 28 години не обръщах никакво внимание на това тяло, което ми е дадено. И затова така доста така горчива, пак в кавички, трудна опитност преминах, за да мога да бъда тук и сега и да споделям това, което казвам. Време е да ни споделиш твоите познания, твоя личен опит. По какъв начин с природни средства, лесно, всеки един от нас у дома може да се погрижи за тялото си? Може би е хубаво да започнем с едно от интересни, но най-важните пречиствания, които би могъл един човек да се направи, това на стомашно-черевния тракт. На целия стомашно-черевен тракт. Това означава на тънките черва, на стомаха и на дебелото черво. И единственото познато такова пречистване изобщо като цяло от няколко хиляди години насам е така нареченото в превод жеста на раковината от древната йога. Пречистване, което се прави единствено и само с вода и сол. Като може би няма да ни стигне времето да го опиша по-подробно, но накратичко с няколко простички упражнения и с приемането на определено количество вода, ние изкарваме и пречистваме червата си и стомаха, като по-подробно всеки един от хората, които се е заинтересува от това, което си говорим в момента, може да намери в сайта ми другатареалност.com, където всъщност подробно описах един доста интересен експеримент, който направих. Три такива пречиствания през 10 дни, за да видя по какъв начин ще се чувства аз самия, разбира се, на първо място, преди да мога, разбира се, да говоря и да споделям каквато да е била опитност преди това. Преди да стигнем до решението да направим прочистване на стомашно-чревния тракт, какво трябва да направим, какво трябва да знаем, как да подготвим тялото за това, което предстои?
няма нещо определено, което да ни спре да направим такова пречистване. Разбира се, по-добре би било преди това няколко дни да бъдем на по-лека храна, да кажем, можем да изключим месото изцяло за 2 или за 3 дни, което уверявам всички хора, които ни гледате, много лесно, по-лесно, отколкото си мислят, да минем на малко повече сокове, на малко повече салати. И оттам нататък вече самото пречистване ще бъдем по-леко, ще има нужда от повече вода, от по-малко ходене до тоалетната, защото с това, разбира се, е свързано самото пречистване. И вече е много индивидуално за всеки един човек, защото всеки един човек е индивидуално уникален, както обичам да казвам, така че за всеки ще протече по различен начин самото пречистване. Важно е да чуем вътрешния си глас, тялото си, да разпознаем сигналите, но все пак твоят съвет, кога е най-подходящият период да направим подобно прочистване? Лично според мен най-подходящия момент е тогава, когато вътрешно получим този импулс и да не четем много-много колко за фазите на Луната, за това кога трябва или не трябва да го направим, просто да го направим. Защото точно това се случи с мен, аз изобщо нямах никаква представа, когато го направих за първи път това пречистване. Дали трябва или не трябва да го правя в определен ден, в определен период от време. Просто го направих и се почувствах невероятно. Лекотата, с която се събудих и на следващия ден, и на същия в момента, в който го направих, беше нещо неописуемо за мен. Нещо, което не бях изпитвал до този един момент. Може би само пречистването на черния дроб, който бях правил преди това, може да се сравни до някъде с него. Знам, че разтваряме, ти каза, сол. Има ли значение дали ще са морски соли или някаква готварска сол, хималайска сол, има различни видове на пазара? Аз съм правил това пречистване с абсолютно всички видове сол, които съществуват, включително и с готварска сол, за да видя, че се получава по абсолютно един и същи начин във всички ситуации. Така че общо взето е въпрос на избор. Да, препоръчвам общо взето да се направи, да кажем, с хималайска сол. Какво количество сол разтваряме в вода и как го консумираме? В 1 литър вода се разтваря една равна ступена лъжица сол, като е важно температурата на водата да е с температурата на тялото, след което изпиваме една чаша вода, след което се правят 4 специфични упражнения, за които всъщност съм направил и видео в мой YouTube канал, всеки може да го види, ако не му е ясно, въпреки че и много други хора са правили такива видеа. Нека всеки да се ориентира на там, където му е така по му идва отвътре, нека така да го кажем. След което след първата чаша вода се правят упражненията, пие се втора и така нататък до момента, в който започнем да ходим до тоалетната и да изхвърляме всъщност от нас всички тези шлаки, напластявания, налепи в голяма част от случаите, които имаме по стените на червата. И самото пречистване се прави до момента, в който започва ни от нас да излиза толкова чиста вода, колкото вкарваме в нас, т.е. да бъде толкова чиста, колкото тази, която пием. Разделяме този 1 литър на съответно на 4 чаши вода. Да, може на 4, може и на 5, защото някои хора им е по-трудно да изпият 250 мл наведнъж. След което, като ни свърши тази водичка, правим още 1 литър и толкова, колкото ни е нужно. Тъй като аз съм правил това пречистване и с 5 литра вода. Мисля, при всеки е много индивидуално. Примерно аз съм бил много-много така задръстен, така че съм имал нужда от повече вода първите пъти, когато съм го правил, докато в края, примерно на този 30-дневен експеримент, който си правих, на третия път имах нужда само 2 литра. Така че всичко е много-много индивидуално отново. Изцяло ли изключваме консумацията на храна в този ден? Не. След като направим това пречистване, се захранваме по малко така, не много специфичен начин, просто с преварен ориз. Без никакви овкусявания, може примерно само с една лъжица масло, независимо хората, които употребяват животински продукти, могат да го направят, нали, с краве масло, тези, които не употребяват с кокосово или каквото им харесва. Вечерта могат да си хапне някаква крем супичка, но пак не с много подправки. Това в същия ден, в който пием. Да, вечерта може принципно да се хапне някаква крем супичка, въпреки че е по-добре да се мине само с ориза и вече на следващия ден да си хапа човек, да кажем, някаква салатка, крем супа и така нататък. Важно е след това наистина по какъв начин ще се захранваме, по какъв начин ще вкараме обратно храната. Ако искаме все пак да запазим вътрешната си чистота, кои са храните, които трябва да присъстват и които всъщност ще ни дадат енергия и така комфорт за стомашно-чревния тракт? Ако трябва да говорим за настоящия момент, това са прекрасните плодове, които майката природа ни дава в момента. Те са в изобилие, всичките ягоди, череши, зеленолистни растения, които ни поднася тя, са
прекрасна възможност да дадем на телата си една възможност не само да се пречистят, но и да се заредят с една енергия, която аз гарантирам на повечето хора, че не са усещали през по-голяма част от живота си. Кажи ми за начина, по който ти се усещаше след тези периоди на изчистване. И така или иначе контактуваш с много хора, които се вълнуват от здравословния начин на живот, техният опит, какво са ти споделяли и какви могат да бъдат негативните реакции, защото, както и ти самият каза, е строго индивидуално всяко едно тяло и така усещане. Е, много е важно човек наистина да следва тези пропорции, които са описани в самото пречистване, тъй като хората, които са чели, да кажем, моя блог и точно тази статия, за която споменах преди малко, изобщо се случваше така, че не са спазвали пропорции, слагали са много големи двойни количества порции с сол, което, разбира се, води до буквално изгаряне на стомашната лигавица и наистина силни разположения. Така че просто нека да бъдем съзнателни в това, което правим, да следваме по възможно най-добрия начин насоките, които са ни оставени от преди няколко хиляди години, защото аз не съм измислил това, което, за което се говоря в момента. Просто го практикувам и споделям личен опит. Така че просто хората, които са решили и ми дошъл импулс да го направят по така възможно най-съзнателния начин. Кажи ми ти как се усещаш, какво се промени в тялото ти, в усещането ти изцяло? Усетих на първо място една лекота. Лекота, която може да бъде сравнена с, може би, няколко дневен пост, честота на ума, разбира се, възможността да комуникирам с хората около мен на едно така доста по-различно ниво. Една благост в мен самия се настани така, разбира се, до момента, в който не започнах пак да си хапвам малко по-големи количества храна, защото това е един процес. И когато го правих за първи път, след това пак минах в едни малко по-различни състояния, в които хапвах повече така натък. Затова е важно да споменем, че това, за което си говорим, е един процес, който с времето става част от нашия живот. Така както примерно сме свикнали да си мием зъбите всеки един ден, може два пъти в годината да правим едно от тези пречиствания, които всъщност са някои, има на черния дроб, на лимфата, на стомашно-тиреен тракт, това, което избере всеки един човек да се направи. И с течение на времето просто ние виждаме една промяна, която винаги без изключение е положителна, когато, разбира се, направим, пак повтарям, за пореден път начин, съзнателно това, което сме решили да сторим. Кажи ни малко повече, така или иначе спомена и другите видове изчистване на другите органи. Какъв начин се случва? Лично според мен най-важното, което можем да направим, най-хубавото, което можем да си подарим, е едно пречистване на черния дроб след черния дроб и жвъчката, разбира се, защото самото пречистване, което се прави, то е с лимонов сок и с зехтин, но е малко по-специфично, тъй като преди да го направим е добре да сме няколко дни, дори не бих казал задължително, но за да се получи по възможно най-добрия начин на сокове, да кажем от червеното секло и моркови, за да подготвим черния дроб за това пречистване. Също съм го описал подробно в сайта и наистина, ако трябва да го описвам в подробности, няма да не стигне времето със сигурност. И не искам да го правя, за да не подведа някой, който след това няма да влезе и да го прочете детайлно преди да го направи, защото това също се е случвало. И предпочитам да насоча хората там, където решат. Защото има и книги написани по този въпрос. Да кажем, бих споменал един наистина много интересен руски автор, от който аз съм черпал знае. Това е Малахов, който също на базата на своите опитности и над 20 годишна опитност, свързана с пречистванията, е написал няколко книги по въпроса. Нали, не само моята медицина на новото време с всичките тези пречиствания описани, но нека хората да потърсят информация там, където усетят, че е нужно да го направят. Да кажем, не е задължено това да дойде от мен. Може да дойде от техни приятели, които са го правили. Може да дойде от някой вестник. Няма никакво значение. Най-важното, което да се случи, е да има действие на базата на тази приета информация. Защото каквото и да си говорим тук сега в момента, каквото и да слушат зрителите, ако не предприемат това, за което си говорим ние с теб, няма да има никакъв резултат. И ми се струва, че първата стъпка към детоксикация е изчистване на мислите. Абсолютно. Заравяме онези черните мисли някъде надълбоко, изхвърляме ги от главата си и след това продължаваме с тялото. Хубаво би било да го направи всеки един от нас. Много е трудно, няма как да ги заровим. Те винаги ще бъдат в нашия ум, но можем
като начало да ги заместваме с такива, които ни служат. Благодаря ти много, Георги. До нови срещи. И аз също до нови срещи. Сега продължаваме с рубриката ни лица и днес ви срещаме с Хулио Иглесиас младши, който пристигна в нашата страна за концерт, с който ще зарадва столичани и гости на столицата утре вечер. Какво сподели той пред нашата камера? Вижте. Hello, everybody. Hello. She's dancing out of control. She wants a piece of my love. Готов ли си? Готов съм. Оля, здрасти, добре дошъл. Здравей, добре дошла и на теб. Как си? Почнахме ли? Светлината окей ли е там отзад, а? Перфектно. Та, добре дошъл. О, благодаря. Изключително съм щастлив, че съм тук. Харесва ли ти? Продължавам на английски. Харесва ли ти тук това, което успя да видиш до момента? До момента наистина се наслаждавам на времето ми тук. Имах възможността да опитам местна кухня, да се разходя малко из града и нямам търпение за нашото шоу утре вечер. Вълнуваш ли се от срещата с българските фенове? Много се вълнувам и съм сигурен, че ще е прекрасно. Че ще бъде едно незабравимо шоу. И ти ще дойдеш на концерта, нали? Да, ще дойда. Тогава съм щастлив. Вълнуваш ли се преди срещата с феновете? Има ли сценична треска? Винаги съм малко нервен, но това е приятно. Трябва да го има това напрежение. Харесват ти и тези емоции, очевидно. Да, вълнуващо е. Но и като награда, когато се качиш на сцената. Струва си. Хулио Иглесиас младши е второто дете на големия изпълнител от брака му с журналистката от филипински произход Изабел Прейслер. Двамата имат трима наследници – Чабели, Хулио и Енрике. От втория си брак с холандския модел Миранда Рихенбургер, Хулио Иглесиас има още петима наследници. Ще те върна назад в миналото, в детството ти. Разкажи ми за него. Кой е първият ти спомен от детството ти, който изниква в момента, а е така в съзнанието ти? Отраснах в Мадрид до 9 годишна възраст. Когато навърших 10, се преместих в Съединените щати. Докато бяхме в Испания, играех футбол. Футболът е голяма част от моя живот. И когато се преместихме в щатите, ми липсваше футболът, защото той не е много популярен там, знаеш. Спомня си, когато отидох на стадион Реал Мадрид, за да гледам матч на моя отбор. Това е ярък спомен от детството ми. Какви бяха отношенията в семейството ви, когато ти беше дете, с сестра ти, с брат ти? Имахме прекрасни отношения. Много добре се разбирахме. А днес имам толкова много брата и сестри и сега е различно. Сега сме 10. Но детството с брат ми и сестра ми в Съединените щати беше много хубаво. Прекрасни времена бяха. А какво ще ми кажеш за баща ти? Не си прекарвал много време с него заради работата му. Липсваше ли ти? Какви бяха отношенията ви? Когато се преместихме в САЩ, майка ми остана в Испания. Ние бяхме с баща ми, за който си права, че често отсъстваше. Пътуваше по турнета, но пък имах възможността да ходя с него по концерти и беше доста вълнуващо за мен. Но да растеш такова семейство беше лудост. Не сме отраснали с баща ми, който ни води на кино, беше различно, но не съжалявам, защото всеки има собствен живот. Пораснахме по различен начин в сравнение с другите хора. Кой е най-ценният урок, който научи от баща си? Най-ценният урок, който научих от баща ми? Баща ми е невероятен артист. Невероятен певец, уникален е начинът, по който контактува с хората, по който се държи на сцената. Когато баща ми каже нещо, винаги е сериозно, но същевременно шеговито. Той е много харизматичен и аз много му се възхищавам.
Той ли ти показа пътя към музиката? Заради него ли се насочи към музиката? Как се случи? Отраснах, гледайки го как пее, по турнета, на сцената. Винаги е било много вълнуващо за мен. Когато си малък, винаги искаш да бъдеш като баща си. Той пееше и виждах как хората му се възхищават. И исках да бъда като него. Майка ти също е много популярна. Какво е да имаш баща като твоя и майка като твоята? Различно е, да. Различно по положителен или по негативен начин? Не, разбира се, че по положителен. Възхищавам се на родителите си. Те са прекрасни хора и двамата са завидна кариера. Фактът, че хората ги обичат тях и това, което правят, ме прави и мен щастлив. За нас децата е вече не сме деца, де, но растейки с тях беше прекрасно изживяване. Кой е първият ти спомен, свързан с музика? Имах шансът да пея с баща ми, когато бях много малък, когато бях едва на 10. Бяхме в Япония, турнето на баща ми там. Той ми позволи да пея на сцената с него и тогава беше музикалният ми дебют. В Япония през 80-те, да, беше късните 80. И беше просто вау! Малко се срамувах, но същевременно беше готин. Коя е любимата ти песен на баща ти? О, толкова са много. Харесвам първите му песни. Не съм толкова добър певец, де? Да, бе, сигурно. Всички тези ранни песни, това са уникални песни, които са винаги в главата ми. Разкажи ми повече за семейните ви празници. Събирате ли се на Коледа, например? Всички заедно не е много лесно, но винаги, когато имаме възможност, като на Коледа, например, сме заедно. Вечеряме, говорим си, смеем се, разказваме си вицове, забавно е. Но не се случва много често. Тоест само на Коледа? На Коледа, на Нова година, понякога и през лятото. Какви са отношенията ти с Енрике днес? Близки ли сте? Приятели? Имам много силна връзка с брат ми. Говорим си постоянно, спортуваме и се забавляваме. Пътуваме заедно. Забавно е. Къде е домът ти, мястото, което наричаш вкъщи, в Съединените щати или в Испания? Имаш ли място, което наричаш свой дом? Има песен, която се казва Дом, която ще изпея на концерта. Но мястото, което наричам вкъщи, мисля, че е Майами. Да, Майами е моят дом. Пораснах и хорих на училище там. В момента Майами. Спортуваш ли, караш ли сърф? Спортът е важна част от живота ми. Обичам да спортувам. Карам сърф и уиндсърф, кайт, сноуборд. Да, ме е трудно с сноуборда в Майами. Да, в Майами не е много подходящо. Обичам да играя тенис, футбол, волейбол. Спортът е голяма част от живота ми. Майка ти е родена в Манила. Ходил ли си на Филипините? Да, разбира се. Били сме цялото семейство там. Ходил ли си в родната й къща? О, да. Баба ми все още е там. Ходим да я виждаме. Прекрасно място, различна култура. Чувстваш ли го като част от теб? О, да. Всъщност прекарвах много време там, когато бях малък. Имам прекрасни спомени, прекрасно място, много е красиво.
tu foto de la pared. Fuera de cuadro, espero que ya estés bien. Бил си модел дълги години. Какво е положението сега? Само на музиката ли си се отдал? Ами аз току-що навърших 25, така че... Ами и така изглеждаш. О, благодаря. Не, аз бях модел преди години за забавление, за да изкарам пари, да попътувам. Правя го заради парите, но обичам музиката, телевизията, правя съм много неща. Работя в шоу индустрията толкова много години. Правил съм TV шоу, бил съм водещ, снимал съм филми, правил съм толкова много неща. И това ми харесва, обичам живота си. Мога да кажа, че съм правил толкова много неща и това е прекрасно. И като каза TV шоу, харесваш ли Amy Winehouse? Да, точно. Бил съм част от много забавни TV програми, които съм правил луди неща, както ти добре знаеш. Аз съм артист, обичам това, което правя, обичам да се забавлявам, както ти знаеш. What type of music do you listen? Каква музика слушаш, когато си вкъщи, например, когато шофираш? Много зависи от настроението. Мога да слушам рок, класическа музика, хип-хоп, рап, R&B, поп, всичко. Обичам музиката. Имаш ли планове да работиш с други изпълнители, да направиш дует с някого? Да, обичам да пиша с някого, аз сам пиша текстовете си. Искам да работя с артисти от цял свят. Винаги е интересно да работиш с музиканти от друга страна. Така се учим един от друг. Така че да, много бих искал. Би ли направил дует с български изпълнител? Както кого, например? Кажи ми. Ами, не знам. Мария Илиева, знаеш ли коя тя? А, разбира се, че знам коя е Мария Илиева. Добре, ще ти кажем по-късно. How can I not know Мария Илиева? Да, предай и поздрави. Аз се срещнах с нея преди няколко години. Разкажи ми за съпругата ти. Тя е много красива, модел. Как се запознахте и как се случи любовта? Срещнахме се преди 11 години в Майами. Оженихме се преди 2 години и половина. И аз съм благословен да имам такава прекрасна съпруга. Тя е прекрасна, тя е сладка, тя е невероятна жена и заради това съм с нея. Къде се запознахте и ти ли беше модел по това време? Не. Не, моделството беше преди това. Бях в един ресторант и отидох до нея, заговорих и се получи. И така преди 11 години. Разкажи ми за предложението за брак, за сватбата. Искам да знам всичко. О, Боже мой! Искаш да знаеш всичко. Много си любопитна. Добре, всичко ще ти кажа, но да не казваш на никого. Шегувам се, естествено. Имахме прекрасна сватба, много се забавлявахме. Чак не очаквах, защото сватбите са по-важни за жените, отколкото за мъжете. Но там бяха всички приятели, забавлявахме се, танцувахме, пяхме до 7 сутринта. Прекрасен ден. Беше в Мадрид, нали? Да, в близост до Мадрид, в малко населено място, което се казва Алдея де Фресно. Красив замък, беше много красиво. И да, беше забавен ден. Сега къде живеете? Живеем в Майами. Живеем в Майами. Спим в различни спални. Защо? Шегувам се, естествено. Пробвам те. Много се обичаме и това е най-важното нещо. Да имаш някого, с когото ти е хубаво, с когото прекарваш добре, когото уважаваш и с когото се забавляваш. Какво обичате да правите заедно? Пътувате ли? Обичаме да пътуваме, да спортуваме заедно. Жена ми е спортна натура, което е супер. И тя има страхотно чувство за хумор и това е нещо, което обожавам. Какви са мечтите ти за бъдещето? Разкажи ми за тях. Мечтая да правя това, което обичам, а именно музика. Да продължавам с изявите, да продължавам да се наслаждавам на живота си, да пътувам, да съм здрав, силен и да правя това, което обичам. Да пея! Щастлив ли си? Щастлив съм на 100%. Леле. Винаги го казвам. Щастлив човек съм. Можеш ли да ми дадеш рецептата? Рецептата включва да ядеш много моркови, да спиш много и да си с правилния човек.
Какви са приятелите ти, хората близо до теб, като професия, занимания? Близките ти приятели. Всъщност, приятелите ми са различни от различни сфери. Имам приятел, който отглежда картофи с баща си, имам друг приятел, който е архитект, друг, който е доктор, имам приятел адвокат. Десетте ми най-добри приятели са в различни сфери. Някои са женени, някои имат деца, но най-важното е приятелите ми да са добри хора и че сме много близки с тях. Като спомена деца, обичаш ли децата? Обичам децата, но отдалече. Yeah. И ти ли? Виждам ги тичащи и казвам: «Хей, приятел, как е караш? Симпатяга си! Стой там!» Какво искаш да кажеш на българските си фенове преди концерта? Много се вълнувам. За мен е голямо удоволствие, че съм тук. Обичам да пътувам и да се срещам с нови хора. Пожелай нещо на нашата аудитория. Приятели, пожелавам ви щастие, здраве и най-доброто за вас. С най-добри пожелания за всички. Ще ми изпееш нещо, моля? Какво искаш да ти изпее? La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar, porque no tiene, porque le falta. Прекрасен си, много ти благодаря. Точно 26 часа остават до концерта на Хулио Иглесиас Младши в Столичен клуб утре вечер. Това е финала на днешното издание на предаването. Завършвам с един хубав цитат от Одри Хепбърн, който гласи: «Вярвам, че смехът е най-добрият начин за горене на калории. Вярвам в целувките, в многото целувки. Вярвам в това да бъдеш силен, когато нещо не е наред. Вярвам, че щастливите момичета са най-красивите. Вярвам, че утре е нов ден. Вярвам в чудеса». Пожелавам ви вяра и ви пожелавам хубава вечер и хубав уикенд. Останете с програмата на Канал 3. След броени минути започва централната емисия новини с Яна Чинкова. До понеделник точно в 16:30.